would you stretch out your arms as far as you can? If we all reach together, joining hands we can say that a better tomorrow depends on today. Днес е 7 октомври, Световен ден за достоен труд. Ние, младежите на КНСБ, заедно с синдикалните ни приятели от цял свят, искаме гласът ни да бъде чут сега. Кризата ще отмине, хората ще останат. Правата ни не трябва да бъдат ограничавани. Ние сме се родили с тях и ги носим в сърцата си. Днес ние младите заявяваме отново. Искаме равен шанс в образованието. Повече работни места за младите хора. Нека за достойния си труд получаваме достойно заплащане. Искаме спазване на трудовите и осигурителни права. Нека работим в нормални и сигурни условия на труд. Инвестициите в младите хора са инвестиции в бъдещето. Съхранете достоинството ни днес, за да го предадем на нашите деца утре. Нека живеем и работим в един по-справедлив свят. Нека живеем и работим в един по-справедлив свят. For a better tomorrow begins with today.